Приятели, здравейте! Тук въртя из улиците на Greater Manchester и реших да си закача телефона и да кажа няколко думи за неща, върху които разсъждавам от известно време насам. И бих искал така да им дам малко гласност, най-вече в YouTube канала ми, защото смятам, че по този начин много хора биха получили достъп до този материал и много хора биха дискутирали и подложили на обсъждане даденото съдържание. От известно време насам си задавам един въпрос. Колко ли хора съжаляват за това, което са направили, и колко хора съжаляват за това, което не са направили? И всъщност, да, май верният отговор е ясен. Хората, които съжаляват за това, което са направили, са може би 10%, но хората, които съжаляват за това, което не са направили, са може би 90%. А може би и много повече. Няма как да знам. Но истината е някъде там. Защо? Защото за жалост ние сме програмирани като хора да живеем в рамка. И това е особено видимо в 21 век, след като приложения за телефона, приложения за компютъра, приложения за телевизора, те могат да контролират живота ни. По какъв точно начин контролират живота ни? Като ни поставят рамка, като ни създават някакъв стереотип и идеал, за който ние не сме свикнали преди това. Впоследствие ние се насочваме към този модел на мислене, ние започваме да разсъждаваме по този начин и след това и ние поставяме рамка. Например, един от въпросите, които много често ми задавате, откъде идвам? Очевидно, аз съм чужденец, живееш в Великобритания. Много често хората ме питат откъде идвам. Какво значение има откъде идвам? Какво значение да има дали съм от България, от Полша, от Китай, от Франция, от Англия? Какво значение има? Това е рамка, това е начин, по който да се създава едно такова графиране в обществото и разделяне на обществото, което не трябва да бъде. Какво значение има дали съм бял или черен? Какво значение има дали съм кафяв или жълт или какъвто и да било? Какво значение има дали подкрепям една политическа партия или друга? Хора, трябва да бъдете задружни, не трябва да се поддавате на тези, да го кажем, провокации, защото това е създадено с цел да се контролира човечеството. По този начин други хора контролират вашето мислене и насаждат определен вид мислене във вас. По същия начин аз казвам не на расизма. Защо? Защото няма абсолютно никакво значение дали аз съм бял или черен. Аз съм човек с два бели дроба, с два бъбрека, нали, по дефолт, с един черен дроб. Нали, така нататък, ние всичките изпълняваме една функция на тази земя. Ние живееме, ние изпълняваме функция, ние имаме мотив за живота си. Ние гледаме деца, ние работиме професии, ние караме коли, ние всичките сме хора. И оттам насетне идва промяната в манталитета. Промяната в манталитета идва именно заради тази рамка. Ако ние хората излеземе от тази рамка, ако ние хората редовно излизаме от така наречената зона за комфорта, ние ще постигаме нови цели, ние ще постигаме нови открития, нови неща, ние ще изпитваме нови неща, нови емоции. И по този начин хората, които се опитват да поставят наше човечеството в рамка, няма да имат никакъв успех. Ето, например, аз съм лекар, обаче нося тениска на полиция от Ню Йорк. В смисъл, къде е казано, че в моите видеоклипове аз трябва да нося само медицинско облекло? Защо? Защо трябва да бъде така? В смисъл, не е ли по-важна информацията, която ви представям? Ами ако си замъгля екрана и ви говоря в бекграунд, дали ще има същия ефект? Да, ще има ефект. Ако слушате, ако не слушате, няма да има ефект. Затова, скъпи приятели, не живейте в рамка. Изпълнявайте мечтите си, гонете мечтите си, гонете целите си, изпълнявайте ги, работете здраво, трудете се, не бъдете мързеливи и живейте живота си. Не съжалявайте за абсолютно нищо, което сте направили, защото ако не го направите, при всички положения ще изгубите. Ако го направите и сбъркате, печелите опит. Ако го направите и успеете, печелите А.опит, Б.точка, получавате успех от достигнатата цел. И това беше за мен и за моето кратко видео. Ако желаете да видите повече такива видеоматериали, моля, влезте в YouTube канала ми Online Medicine for All Patients. Там имам специална секция, която се нарича Mental Health, Psychology and Motivation.
в която ще публикувам различни материали, които ще бъдат в повечето случаи на английски език, но повечето от тях, ако не всички, ще имат скачени български субтитри по автоматичния механизъм на YouTube и по този начин, разбира се, ще имате много по-лесен контрол и много повече опция да виждате и да четете и да слушате нещата, които аз мисля и приемам за норма. Всичко добро ви желая и до скоро!